Добро утро! Добро утро, обяд. Кажи, Мишкин, как се чувстваш след като... О, сменихме часа. Добре. Ще руши, кажеш ли? Съм се не се разболея. Да. Пия Вирон Рапид. Тук Иван черпи. За какво черпиш? За нищо не черпа. За здраве. Да, здраве. Но това не е за черпене, това не е за снимане. Що? Ще сме си купили хава фантастико, човек. Нямаме Предаваме си принципите, нали? Нищо готви. Здравейте, направила съм си едно кафенце тук. Разтворимо. Вкусът е ужасен. Много съм красива и сега тук ще помонтираме малко. Ще видим какво ни чака деня, както казах. Повече няма да планирам нищо, особено в неделя. Това е пътя. Това е шофьора. А Пътника не го показва. Пътника е жив все още. Така, може би 20 минути обиколихме целия квартал с парк. Показах на Таня всички места. Тя е въодушевена. Щяхме да останем вкъщи, му викаме, аре ще се пробваме пак да отидем при Филип. Какви неща правим, за да отидем до Филип? Мисля, че Филип трябва да е благодарен, че все пак не сме се отказали след толкова много трудности. Наляво сме. Това е ляво, нали? Да, това е. Ала един фокус. Това е лява лента. Това е права лента. А този какво иска да направи? Ами не съм сигурна кое е. Тук пише, че е за направо. Ами да, ние сме Ние за сме за направо. направо. Защото е много хубаво. Между другото, харесват ми цветовете. Чао! Много мраз да карам в София. Твоето мнение? И аз мразя, особено като вали. Оба Константин Величков е хубав квартал. Айде ще видим после Филип. Сега отиваме Константин Величков, той няма последния квартал Константин. добре метростанцията. А той квартал ти как се води? Ами, разсадник. Добре, аз затова има цветя. А така... Сега сме направо все още. Чакайте тук, че... Може ли да кажете в коментарите? Няма коментар. Ето тази лампичка тук и онази ето там. Може ли някой да отговори на сторито на Айрин? Ако Като реши реши до там. да посне тези лампички за какво отговарят? Те са за коледния дух, Да, в това за време. коледното настроение в колата. Спарк мислят. Лятото сигурно светят по-интензивно, за да ги виждаш. Да, то е за парти лятото. А сега от коя страна сме? Продължаваме направо. Стигнахме. Вече е светло. Стигнахме при Филип. Успяхме. Успяхме. Много често, защото много често Какво? Това е влога. Това е влога. Влога за деня. Ще го видим след 2 седмици. Кажете влога за деня. Влога за деня. Това трябваше да кажеш. Трябваше да кажеш. Просто да кажете нещо на влога. Нещо. Здравей, влог за деня. Какво правиш? Голямо движение. Защото ако правиш голямо